Случаят Петрохан вече не е мистерия, а криминално досие. Фактите са потвърдени. 3 мъже избират огъня и куршума в хижата, след като се сбогуват пред камерите. Те са знаели, че краят идва. Навръх околчица истината става още по-мрачна. Експертизата е категорична. 15-годишният Александър е екзекутиран. По ръцете му няма барут. Той не е част от пакта за смърт. Той е жертва. ДНК анализите откриха следи от сексуално насилие в телата на жертвите. Това, което се е представило за екоорганизация от 2022 насам, всъщност е било параван за системни посегателства над деца. Но тук идва въпросът. Защо сега? Моята теория? 6 не са се самоубили от гузна съвест. Те са били принудени да изчезнат, защото разследването е било на крачка от техните покровители. Възможно ли е тези 6 смърти да са последното разчистване на сметки, за да не проговори никой пред съда? Петрохан не е просто трагедия. Петрохан е затваряне на усти. А истинският виновник все още е някъде там.